Сега при мен в студиото е господин Петър Клисаров. Добър ден. Добре дошли, господин Клисаров. Драго ми е да ви видя в нашето предаване и да поговорим за актуалните проблеми, с които живеем в днешно време, а те наистина станаха доста. Но искам да започна с това, което коментираме от снощи, освен протестите. Това, че общият бюджет за България от многогодишната финансова рамка на Европейския съюз е някъде около 28-29 милиарда евро. Това каза премиерът на републиката и даже попита защо едва ли не искат да ме сваля, след като съм осигурил тези пари. Но какво всъщност представляват тези пари? Няколко коментара имам върху неговите думи. Да. Първо, ако се опитате в момента само по публикации в медиите да разберете за какво са парите, как се дават и какво точно става, насякъде цари пълна каша с колко пари са по кохезионните фондове, колко са по програми, колко са за справяне на проблемите с коронавируса. Слава Богу, в Министерство на финансите все пак някой си е свършил работата и там може да видите точните суми. Те са около 29 милиарда от 20 евро от 21 до и 17. Извинявайте, от 21 до 27. Сега, разбивката е следната. 16 милиарда и 7 е за програмите, 12,3 е за справянето с коронавирус. Това са, както казахте, 29 милиарда. Като изкарате от тях 5 милиарда вноски, оставаме с много по-малко пари. Но има нещо, което нали, той излиза и се бие в гърдите, че се е спазарил и достатъчно много пари е успял да осигури за България. Нещата не стоят така. Сметката е много проста. Не получаваме повече пари, близо 1 милиард. Не е така. Значи, при положение, че ние сме 1% от населението на Европейския съюз, на нас ни дават 1% от цялата сума, ако не се лъжа, 1,8 трилиона евро за този програмен период. Да. И за пример ще ви дам веднага Гърция. Гърция получава 80 милиарда евро. Те са 10 милиона души. Ние получаваме 29 милиарда, при положение, че сме по документи 7 нали, милиона. Тоест, виждаме, че гърците при всички случаи са получили доста повече пари от нас. Тоест, тези неща да излиза и да се бие в гърдите колко много пари е осигурил, не стоят точно така. Но премиера се похвали, че за първи път получаваме и пари около 200 милиона за слабо развитите региони в страната. Те влизат в тази сума, която споменах, 16,7. А той защо ги цитира отделно? Защото е вероятно нещо допълнително, което е било отпуснато за нас за борба с бедността. Но фактите са си факти. Значи, получили сме спрямо процента на хора, колкото сме ние от Европейския съюз, от същия процент в парите от целия бюджет. Тази подкрепа за България от страните на Евросъюза заслужена ли беше според вас? В вашето студио аз съм казвал нашето мнение какво е. За да имаш една силна държава, да имаш една силна икономика, трябва да можеш сам да емитираш пари и да управляваш сам банката си. Това, че непрекъснато наблюдаваме некадърни политици, които не могат да се справят с ситуациите си, да налагат недообмислени, да не ги наречеме малумни рестрикции и наредби, които спъват бизнеса, не е начина за управление на държава. Това го виждаме навсякъде, като започнеш от елементарни неща, като знаците по улицата не могат да се справят с по-бързо каращите хора, веднага намаляват до такава степен ограниченията, че стават невъзможни за спазване. Когато един закон не е възможен да се спазва от масата от хората, всички почват да го нарушават. И това е критерий за колко добри са политиците, намират ли решения на проблемите на страната. Но има и нещо друго, че част и струва ми се по-голямата част, поне това, което прочетох вчера и днес, от тези пари трябва да отидат и за една енергия, която ще щади природата, създаването енергия, и на енергоисточници, които не използват вече въглища и така нататък.
познатите енергоносители. Но кажете ми какво ще правиме с всичките тези пари. Дали ще можем да ги разпределим правилно? Това е другия много правилен въпрос. Не е въпрос дали ще ги разпределим правилно, а ще можем ли да ги усвоим. Защото ще е много любопитен факт да се види за тази програмна отсечка, която сега завършва 2020, какъв е процента на усвояемост. Да, но много от европейските лидери говориха през цялото време за върховенството на закона. Това е нова клауза, която сега за първи път се получава, че тези пари, първо, те ще отговарят не само на това. Те ще отговарят на много тежки изисквания и критерии, за да могат да бъдат получени. Но новото, което е, че трябва да се спазва върховенството на закона, което само по себе си показва, че европейските институции не ни гласуват такова доверие, каквото се опитват да внушат, че е гласувано. Напротив, по презумпция трябва правосъдието да е над всичко. След като ни го слагат като точка на нас, това показва какво те смятат за нашето правосъдие. Добре, тези пари ще се ползват под формата на заеми. Не, от 12,3 милиарда, 3,7 са пари, които ще бъдат заеми и трябва да бъдат върнати, останалите са безвъзмездни. Но все пак това не е малка сума. Не е никак малка сума, но има пак едно но. Да. По-голямата част от тези пари ще се използва за администриране на проблемите от коронавирус и ще отиде в държавни институции. Тоест, отново ще потъват едни пари. Знаете какво се случва с електронното правителство. Наляни пари, няма никакво електронно правителство. Ние го говорим от много години. Така, това е същото нещо. Голяма част от... Не голяма, по-голямата част, почти много е малък процент, сега не мога да ви го цитирам по памет, много е малък процент на парите, които ще влезат в частни поликлиники или в лаборатории за това така нещо, за икономически програми. Всичкото ще се налее отново в държавната администрация, откъдето знаеме парите как лесно се разпределят по фирми, свързани с управляващите. Обаче има и нещо друго. Следващо поколение е Европейски съюз. Това е много интересен момент. Оттам се отделят доста средства. И то по-скоро това са средства... Бъдещето идва... Да. Над 1 милиард евро за младежите имам предвид, които се отделят. Вижте, не би трябвало да делиме системата на пари, които се похарчат за младежи и пари, които се харчат за възрастни хора. Виждате, че е така. Нещо друго, според мен, се очертава и в Европа го виждат много добре. Бъдещето на машините настъпва и младите няма да има какви професии да заемат в пълнота. Ще имаме много млади и безработни. Затова тези пари се приготвят за съобразяване с тенденциите на техническия напредък и техническата революция, която е неизбежна и води света, а за съжаление политиките следват този технически напредък. Но това бяха много тежки преговори. Те продължиха няколко дни над определения срок за подписването на тези споразумения и все пак има държави, които, как ги нарекоха, пестеливите. Не, до пестеливи. Вижте, ако вие сте един донор, който дава повече отколкото взима, естествено, че ще имате желание вашите пари да не потъват в офшорни сметки на хора, свързани с управлението на България. Виждате, дори Германия, които ушким толкова много обичали господин Борисов, всички медии и телевизии основни гърмат във връзка с протестите. Най-корумпираното правителство в Европа с най-корумпирания политик на прехода на България. Тоест, това, което говори, че нали, в добри приятелски отношения с Меркел, може би е така, защото и върви по гайдата и слуша за всичко, което тя иска от него и не защитава българските интереси. Да, но Меркел края на годината вече се оттегля. Значи, всички медии в момента там говорят това нещо. Най-корумпираното правителство в Европа с най-корумпирания политик в България. Днес вота на недоверие не мина. Да, разбира се, тези пари, за които тук още говорихме, трябва да се разпределят и както ГЕРБ е започнал, когато влезна на власт, се говореше, че отчисленията са 10-15%, в момента се говори за 40-50-60%. Правете сметка от този бюджет какво вероятно ще потъне там, ако те продължават да управляват. Кой как ще ги разпределя? Обаче тези пари е важният въпрос. Кой как ще ги управлява или още по-точния?
ще ги управлява следващите две правителства. Затова е изключително важно в момента това, което се случва, протеста да успее да веднъж завинаги да изкара тия хора от политиката. А може ли да стане? Може, разбира се. Виждаме все пак някакъв напредък. Ако... Вие виждате, че няколко дни продължават протестите. Вече 13-14 дни. Книгата, която държите пред вас е... Аз искам да я покажа сега на зрителите. Тя е ваша книга, огледало на протестите 2013-2014. Аз имам 200 дена. Да. На протестите, за които, понеже живея извън София, нали, съм пътувал всеки ден до София и съм си плащал синя зона за един час, докато почнат протестите. Да. И съм си сметнал, че горе-долу към 8000 лева съм дал, за да хода на тия протести за времето, докато е отбелязано в книгата. Книгата е хронологична, какво се е случвало от първо лице, аз какво съм видял, с кой съм се сблъскал, какво сме говорили, какви процеси са протичали. Имаше коментар. Това ли е огледало на протест? Да. Имаше коментар на една социоложка професорка Зиновиева, ако не се лъжа, беше името. Каза, изключително важно е какво сте направили, защото някой ден това ще трябва да се разследва и документа, който сте изготвили, ще покаже много точно какво се е случвало. Моя коментар е и защо я донесах и ви я подарявам с най-голямо обаче, удоволствие. Тук има, и благодаря ви много. Има една много интересна закачка. Един папа казал, рисувайте икони, защото много хора не знаят да четат. Вие затова ли прибавихте ефектът на пеперудата, комикси? Много хубаво го схванахте. Да. В началото, на 1 март, издадохме ето тази книга, която носа. Да. И я раздавахме около 1200 бройки на протестите. Тъй като тогавашните лидери на протестите и по-активните не обичаха да четат книги, си направих труда да направим комикси в края много на книгата, интересни, аз... в които текстът е изключително интересен, защото обяснява разделението на властите и как пряката демокрация ще работи. За вашите зрители, ако посетят сайта Клисаров с двойно S на латински .eu, вътре всичките ми книги са с свободен достъп, нямат ограничения, може да бъде прочетена и разгледана там. Да обясним защо нарекохте тази част ефектът на пеперудата и какво представлява той. Това е свързано с вашия въпрос, който зададохте. Нещо малко, което се направи днеска, може да има ураганни последици от другата страна на земното кълбо. Тоест, всяко едно протестиране за някаква нередност, всяко едно нещо, което не сме съгласни с него и го обявиме и го правим и правим и правим, може да доведе до този ефект да имаме тази промяна. Ами добре, защо тогава решихте да прибавите към огледалото на протестите и речник? Използвани са доста думи, които знам от баба ми и дядо ми, родителите ми, които не са улични. И пак казвайки това, с което се сблъсках февруари и март 2013 на протестите и ниското ниво на младежите, които яхнаха тогава протеста, ме подтикна да си направя труда да състава и такъв речник. Но както виждате, отзад има и писма до тогавашния омбудсман. Да. Ако не се лъжа, Майя Манолова, има до президента писма. Тоест, това е нещо, което и историческа книга, освен описване на цялата обстановка, която писмата се са тук, да, те могат да... Интересно е човек да ги прочете писмата. Един сега паралел искам да направя. Да. Значи, първо, за да не бъда погрешно разбран, трябва абсолютно ясно да декларирам. Аз съм за протестите, хода на тях, когато имам възможност. Абсолютно подкрепям това, че трябва да падне това правителство и то завинаги, не да се върне Бойко 4 или примерно Дончев да е премиер и ГЕРБ пак да управлява. Но може ли да стане това нещо? Ами, те се гласат да го направят, от нас зависи да не го допуснеме. Но има едни неприятни паралели. Значи, първо, виждаме, че протестите са инициирани от и така да се каже са на няколко души. Значи, един от тях е Бошков, който твърди, че е организатор. Други е Румен Радев, който съвсем ясно си изрази мнението.
Третия са така нареченото трио, за което бих казал още няколко думи след малко. Да. Четвъртото е все пак действията на Да, България, на Христо Иванов, които бяха много на место с Росенец. Mm-hmm. Сега, дали е негова инициативата, дали му е подсказана от някъде да я направи, това е съвсем друг въпрос и рано или късно ще се разбере. Въпросът е, че имаме от много места хора, които се опитват да твърдят, че това са техни протести или до някаква малка степен те са участвали. Относно трябваше ли да влиза прокуратурата с тежко въоръжени хора вътре? Не. Ни трябваше да разбираме, че това нещо е станало, да си влезнат четирима души, да си обискират офисите, да си направят протоколите. Но нямаше нужда тази показност. Значи, на Цветанов знаеме медийните прояви при арестите, сега продължаваме да ги виждаме и при Гешев. Това е абсолютно незачитане на институцията хората имат право да излезат, да се бунтуват за това нещо. Вие, на вас не ви ли се струва, че тук виждаме едно цяло ново поколение? Да, има млади хора, които са на протестите и виждам едно ескалиране. Значи, започват да говорят за лустрация на много широк диапазон. Става дума и за дипломати през тия 30 години, които са били за директори на дирекции. Но в случая лидера на Да, България попада в това число, защото той е бил министър в кабинета на Борисов. Сега, дали сам си е тръгнал, какво е станало, той попада в тая лустрация. Виждаме още нещо. На предишните протести се говореше за искаме оставка. Тук говорят искаме оставка, съд и затвор за всичките тези. Тоест, нещата ескалират и няма да им се разминат. Мислите ли, че ще има умора в протестиращите, защото някои от тях казват, няма да се умори? Има няколко фактора, които показват, че няма да има умора, въпреки че бих казал още няколко негативни неща за това, което се случва. Няма да се случи, защото имаме първо много млади хора, които не заминаха за бригади в чужбина и за работа в чужбина. Имаме много хора, които са се върнали от чужбина, защото по някаква причина бизнеса им или работата им там не върви. Виждаме едно изпразване. Имам приятел, който продава сладолед в парка, казва, откакто протеста почна, нямам оборот. Всичко от парка се изнесе да си пие бирата и да даде сладоледите на площада. Тоест, не виждам тая умора. Добре, управляващите не могат ли да разберат, че връзката между тях и гражданите вече е скъсана по някакъв начин? Смятам, че не могат да го разберат, защото те живеят в друга реалност. Реалността на, виждаме господин Горанов с скъпите костюми и часовници, виждаме Бойко за какви Борисов, за какви глупости говори, които нямат нищо общо с реалността. Това са хора, които живеят в един свят на това как да взимат пари за себе си и многото пари, до които са достигнали, им увреждат вече психиката и мирогледа. Има един термин епигенеза. Това е както се чувства душата ти отвътре, това излъчваш. И затова и имат и такъв вид на лицата, но не искам да навлизам в този физически аспект на... Обикновено бяхме свикнали, господин Клисаров, и все пак вие като лидер на политическа партия Пряка демокрация да подчертая това, да виждаме протестите в края на лятото, пролета, есенно-зимния сезон преди настъпването, сега в един сезон, в който... Не мисля, че това е нещо, защото говорим за някаква организация. Тук нещата станаха спонтанни, според мене, заради президентството и заради Росенец, но веднага протестите бяха овладяни и яхнати и все повече и повече хора стават добри в това нещо. Ще направя един паралел. 2013 и 2014 имахме една тройка, трите тенора, ги наричаха тогава, плюс едно момиченце на име Йоана, която се въртеше около тях. В момента имаме същата тройка, от малко по-възрастни мъже. Не го наричам така. Имаме същата тройка, казвам. И момиченцето в случая е заменено от Майя Манолова, която непрекъснато се мутае там. За никой не е тайна, че господин Бабикян първо е в бизнеса на правене на пари с пиар, т.е. това е работата му, която работи. И второ, че той е много близък с госпожа Манолова и че всъщност той е нейното лице в това трио. Имам някои въпроси за изказвания на адвоката относно гей браковете и християнството, които все пак трябва да се по някакъв начин отразят. За професора нямам конкретни наблюдения, не го познавам добре отблизко. Знам, че... Но важното е, имате ли такова усещане, което ми прави впечатление, че участниците в тези протести като че ли ясно осъзнават каква държава искат?
Да. Бих обърнал въпроса. Ясно осъзнават каква държава не искат. И да. Това е най-големия проблем. Значи, когато едни протести се организират, трябва да се излезне и да има слово, с главна буква слово. Да има лидери, които да могат да запалят хората, да ги повлекат, да ги мотивират. Но принципите са следните. Защо е протест? Значи, може да се обясни. И виждаме, все пак опитния пиар успява да обясни защо. Целият протест в момента изказванията са риторични въпроси. Нали, не сте доволни, не сме. Да ги махнем, що отправят еди какво си, нали? Да, но всичкото е едни риторични въпроси. Как би трябвало да тече цялата тази процедура, за да е ефективна? Нали, те се опитват и вчера видяхме адвоката излезна недоволно да се накара на хората, не става от креватната революция с мишките да щракате вкъщи. Значи, след като хората не излизат, има някаква причина да не излизат и от този ефир ще му обясня каква е причината. Няма третата точка. До какво ще доведат тези протести, за да могат хората да бъдат мотивирани? Имам познати лидери на партии като нашата, по-малки, които са се опитали да се свържат с тях, за да ги питат, искате ли да дойдеме, да говориме, да кажеме нещо. Или са игнорирани, или отговора е не. Има хора, които обикалят и казват, не може тук никакви политически лозунги. Какво значи демократичен митинг на гражданите и вие няма да разрешите, ако аз съм лидер на партия, да дойда да кажа нещо? Кои сте вие, че да ми казвате да не говоря и да не се явя там като лидер на партия? Тоест, тук нещо демокрацията им куца. Сега, искам да ви помоля един кратък коментар, защото и времето ни доста напредна. Аз ви слушам с голям интерес. Да ви цитирам New York Times, които казват така. България е необикновен случай на опадък на демократичните стандарти. Все пак вие сте политическа партия, пряка демокрация. Е ли възможно не опадък, да говорят за опадък световните медии, а за обединяване на демократичните движения, партии? Неведнъж съм го казвал. Ако модела, който ние сме съставили, новия политически модел на пряката демокрация, бъде приложен в България за два мандата по 4 години, посредством последно Велико народно събрание, което да вкара държавата в режим на пряка демокрация, България ще стане водеща на демокрацията, защото ще доведе до демокрацията до нейния завършен и съвършен вид. В момента ние нямаме такъв вид. И е малко странно Америка да говори за демокрация, след като в Конституцията им думичката демокрация не съществува. Там се говори за власт на представителите. Така ли? Тоест, който не го вярва това нещо, да влезне да изчете Американската конституция и да ми каже има ли думата демокрация в нея. Аз не съм я виждал. Но това с Конституцията да ви върна към протеста. Значи, казва се, искаме нова конституция. Само, че не се казва каква. След като искате, след като сте наели един огромен камион с говорители и сте си сложили постамент там, който не е платен от гражданите, е платен вероятно от фирмата на господин Бабикян, излезте и обяснете какви промени искате в Конституцията, за да кажат хората, харесват ли ми или не ми харесват. Тук е абсолютно същата история. Когато раздавах книгата на първите протести, ми казваха, ние да ги свалим, па после ще видим какво да правим. Те си знаят какво да правят. Питам ги, кои са тези те? Да не се получи сега така. Горе-долу това става в момента. Значи, дайте да ги свалим, па после ние си знаем какво да правим. Кои сте вие? Дайте да се афишираме и да кажем. Тази платформа е на нашата партия, тази е на гражданското сдружение. Имаше преди два дена представяне в БТА, без нито един журналист, на една платформа гражданска за пряка демокрация. 90% от нещата, които говореха там, бяха верни, до момента, до който се каза, ние искаме управление без партии. Няма такова нещо, няма как това нещо да стане. Въпросът е как да има контрол върху партиите, върху народните представители, върху дирекциите. Значи хората овластяват, те са хората, които могат да отнемат властта. И в тази връзка бих искал да кажа нещо друго. Кажете, значи от Яне Янев през Кунева, през Първанов, през президента Плевнелиев, сега през Корнелия Нинова, дето прави вътрешни избори на пряка демокрация. Виждаме дори, че и партията на Слави Трифонов говори за пряка демокрация. Всички тези хора напипват модерността на термина и неизбежното идване на тази пряка демокрация и започват да го употребяват.
чухме, че и Бошков каза, че ще прави партия, която ще е с пряка демокрация. Тоест, в един момент хора, които се опитват да яхнат термина и бъдещето по някакъв начин, които имат нюх да усетят на къде върват нещата, само влияят лошо на това, което ние сме направили в първия и завършен вид. Много ви благодаря, господин Клисаров. Ще се видим и чуем отново. Благодаря ви за книгата «Огледало на протестите». Огледайте се и в тези протести, за да... Една книга написах за протести. Не знам втора ще пише ли, но определено ги следа много внимателно. Аз ви помолих да се оглеждате и да събирате информация. Благодаря ви още веднъж. Сега е време за реклами.